приятели, аз съм Даниел, Party Warriors, какво е Plush Baby. Искам да ви благодаря за готените отзиви, за подкрепата, за какаовия плаш. Наистина тази песен се получи много добре и ние не очаквахме, че стане толкова известна. Искам да благодарим и на медиите за отразяването, за сапорта. Това беше наистина вау, супер. Сега ще получите благодарности от Stanks, който направи аранжимента, музиката, който участва в песента, който е и едно от лицата на Party Warriors. Здравейте хора, аз съм Stanks-а. Искаме да благодарим на всички, които се изкепиха на какаовия плаш. Всичките 30, 40, 50 хиляди гледания, които имаме в момента. Сега, естествено, това не е много за много хора, за нас обаче е много голяма цифра. Искаме отново да благодарим на всички, които се изкепиха, които харесаха видеото, на всички медии, които писаха за нас и ни поканиха за интервю. И така, и разбира се, и на всички хейтери искаме да благодарим, защото шум хейтвате, значи сме ви докоснали някъде. И това е. Продължаваме нататък с още хитове. За тези от вас, които не са гледали клипове на Party Warriors, може да ги видите в нашия канал. Музикални, яки, готини, вижте ги. Благодарим на всички. Сега ние с Марти Парти ще ходим на един банкет. Къде? И ето я Марти Парти, кажи нещо готино на парта. Как сте? Какво правите? Кефите ли се? Къде ще ходим? На банкет? На банкет, да. Но къде? Изненада. Какво? Изненада. На курорта излива се торта. Излизам с подбрани мацки от сорта. Червени, бели, черни за смени. Готови да бачкат на всеки терени. Какаовия плаш, отварям гараж. Валя сладоледа, хайде беби го яш. Толкова си сладка, толкова прекрасна. Как да повярвам, че си много опасна. Let's get it. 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 Let's get it.